Лисин. Ири, влакът има патка. Ту партия Ориана ли? Да, виж само на Лисин скина. Ту парти Лисин и отзад до него има Ориана. Само трябва да пуснат. Готов им е. Те на всичките чемпове така. На всички. Да, повечето. И Пул парти карма също. Full Metal Jason vs. мен или Лукса. Не Лукс. Аз съм... Имат и двата тима са с Рито Гърл Тристана. Рито Гърл Тристана. А ние имаме Wiring Kingdom с Катарина. Токи много искам, това е Legendary вече. Кой? Warring Kingdom. Аха, он е новия деца пада. Да, това е Legendary вече. Не знам дали е Legendary. Legendary-то е, Не знам, не съм. Чието в лигата е? Абе, Ако ако е 1003... Не, всъщност той има само 3 Legendary скина в играта. И един още не са го направили. Но говорят ти не Full Legendary е. Ами тогава. На Тия не са Legendary. но се броят от чемповете като Те са Legendary. Ultimate нещо. Да, Project Yasui такива сеща са. Project Yasui е 975. Да, бе. Ми толкова. Не е верно, 1350. Как толкова е? Виж го. Аз няма дам толкова пари за този скапан скин. Не е много скапан. Базика така му е много готина. Ай, но не по-як. Да, рекава ти е да простреляш някаква бутилка. Кой е изглежда става? Като някакво боядисен вече. Ти що ти имаш на топа? Защото съм топ. Аз писах, че съм топ. Какъв е то топо е? Ами аз играеше ми се Тристана, ама... А човек ти не отиваш, но ти си топо е. Не, той джангъл. Той джангъл. Ти си пак. Аз нямам телка. Но ми е интересно как така. Аз в Сакой съм. В Нидале. Не, ти си върс Нидале. Аз съм върс Джейс. Я искам да видя Денса по друг начин. Ама защо на Никол Катарина скина не е по друг начин? Денса. На Sandstorm. На Sandstorm. На Sandstorm е по-различен. Различения ден са на Sandstorm Катарина. Значи това трябва да и се пада легендарите. Защото пък на... Защото 975 за това ли, а? Не. Legendary или не се определя от РП-то. Full Legendary-та най-якия ще е DJ Sona. Ма DJ Sona ли е Legendary-то сега? Да, ще е 3250. Или май и повече май даже. И в началото ще направят 1000 и нещо РП. Нали на намаление 50% май. Царят казала да не летва Бог, комуто ми изменим служиш. Може ли да ти избави от лъвовете? Тогава Даниел отговори. Царят Бог проводи Ада за туристата на лъвовете. И те не ме победиха, защото съм чист пред него, а и пред тебе, царик. Съм чист. Колко здравата стана и звяра. Вече е много яка. В смисъл зади Гери за Аде. Гледай какво му направи този Джейс човек. А това не се беше случвало. Човекояците винаги са сами. Нощта беше тяхна, но нападаха и през деня. Сами или заедно, без страх или повод.
Някои казваха, че те не са лъвове, а духове на мъртви шамани. Имам късмет, че не е много силен. За други бяха дяволи. И че че не е някой като тебе, имам предвид. Аз вярвах това, че те бяха зло. А какво по-добро място за злото от църква? Защото това значи думата църква. Място на кръвопрелитие. Баба! Обещах ви. Защо не ми каза, че аз не мога да споря. Добре. Искам да послуша. По-рекол е супер готин. Батовата писта! Да си отиде. Или Радвайте се, че аз кой ви иска Бързо. О, добре. да се бои с ключо? Мали този както и Тя вече се по този начин Как се да базука. разпределиха тези инструменти? Какво викаш? По-напълно. Тристаната, като вече си сяда като църква. Има ли някакъв азач? Тристаната какво? Си сяда върху базуката като църква. Знам това. Добре, защо казваш знам това? Вместо да кажеш бързо знам. Знам това. 8. 4. Според вас от кюто на Катерина нищо не прави. 8. Прави. Много. Прави много. Мамо, За мен колко прави прави един и с За души да е дава. 6. Мен ми лагна. 76. Лага ми човек, пинга ми е 40 плана, не се движа. 76 ли? Не мога да си контролирам героя. Умрях край. Човек, не мога да си контролирам героя! Къде да знам? Папа. Вот нещо стана с клавиатурата май. Няма да има войници. Константин е защитен. Не. Донесъл ви. Чай, че съм се ядосал клавиатурата спря да работи. Къде е Сталин? Не. Що ти се кара полицай? Но ми се каза. Следваме. Карат ти са, Жоро. Карат ти са полицаи. И така, Какво са? Не, то самата лига отказа. Човек, аз ще летнеш реконект